Ако трябва да избера само 3 неща, които присъстват най-често в моето меню, това са те. Студено пресован зехтин, мача и 100% какао. Зехтина използвам на всяко хранене, в салати и върху храна. Мачата е една напитка, която предпочитам, когато искам повече концентрация и енергия. А какаото често добавям в десерти и напитки, когато ми се хапва нещо сладко. Не търся перфектно хранене. Търся храни, които мога да включвам редовно и които ме карат да се чувствам добре. Понякога именно малките навици, които повтаряме всеки ден, правят най-голямата разлика. Разбрах нещо важно. Не една храна променя здравето. Разликата идва от това какво правим всеки ден. А вие кои 3 храни или напитки използвате най-често?